Здравейте! Аз съм Надя Рангелова, съсобственик и управител на Агенция за преводи Олтранс. В ръцете си държа първата по рода си в България книга за преводачи "Как да стана професионален преводач". И искам да ви разкажа защо написах тази книга. На първо място беше потребността от подобна лесно достъпна форма на консултация за всички начинаещи и дори професионални преводачи, на които им е трудно да се адаптират към новата пазарна реалност на българския и чуждия пазар. След това си помислих, че целият опит, който имам като управител на агенция за преводи и подбор на преводачи за целите на агенцията, би било жалко да не го оформя като лесен наръчник, от който да се възползва всеки нуждаещ се преводач. Мисля, че за всеки преводач и любител на езиците е много полезно да има тази книга в своята библиотека. Вдъхновението да напиша тази книга дойде още с първия безплатен уебинар, който Агенция за преводи Олтранс организира през 2021 година, "Работа като професионален преводач, съвети и полезни практики". С всеки следващ уебинар все повече ми се искаше цялата споделена информация и много повече от нея да бъде систематизирана в лесен за ползване наръчник. С помощта на професионалистите, които участваха в тези уебинари, и подкрепата на съпруга ми Сотир Ангелов, една мечта се превърна в реалност и аз сега я държа в ръцете си. Книгата "Работа като професионален преводач" е подходяща за всеки човек, който има желание да се развива като преводач. Всеки човек, който иска да изкарва допълнителни доходи, и преводачеството е една от възможностите му. Всеки професионален преводач, който има затруднение с съставянето на автобиографията си и с презентирането си в социалните мрежи, с определянето на пазарната си ниша, с намирането на клиенти. Тя е за всеки преводач, който е на кръстопът дали да упражнява свободна професия или да основе фирма. За този, който изпитва трудности в определяне на заплащането към него. Аз лично смятам, че първата глава "Практическа работа като преводач" дава ценни насоки в работата с преводачески инструменти, боравенето с термини, какви са изискванията за превод на документи, както и редица стилистични указания, необходими за коректната употреба на български език при превод. Трябва да си купиш тази книга, ако си преводач или искаш да станеш такъв, защото тя е първата по рода си и съдържа в себе си повече, отколкото предполагаш. Тя ще те изстреля много пред твоите конкуренти, намирането на работа и подобряване качеството на услугата, която предлагаш на клиентите си. Не се колебай, а инвестирай тази малка сума пари в своето бъдеще. Лесно е, когато имаш книгата в библиотеката си, да правиш справки за всичко, за което се двумиш, или да почерпиш вдъхновение, за да направиш стъпка към нови хоризонти.